Снимал съм няколко клипа без звук, така че рип криеница. Браво, монстъре. Аз се чудах защо не си я качил. Ехме ти как ме подсети абсолютно за същото нещо преди да започнем. Аз си към няма как да не снимам със звук, не е възможно. Кога ще огледнеш? Много гоня. Не съм принял да го нямам още. Много интересен въпрос. Кога ще огладнееш? Че кой има за ядане, че толкова си припряна да ми дадеш нещо. Гладен ли си да приготвя или не? Какво да приготвиш? Има супа А, или... не, излез. Наричайте ме педо, вярвайте в мен. Аз съм олигофрен. Здравейте, хора! Аз съм BG Monster Hicks 12 и днес ще снимаме на Гарис Мод Педобеяр с Shadow Hex. О. Ако клипът ви хареса, абонирайте се, шернете, лайкнете, цъкнете си камбанката, за да не изпуснете някое ново видео, което реши да кача евентуално. Между другото, те питам, какви бяха тия ударения? Не знам, иска да звуча като идиот. И се получи. Ами, получи се, да. И да, хора, ще се видим като започне клипа. Той вече е почнал! Мъкни, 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 мъкни! Нещо мозъка ти работи на половин мозъчна клетка. Васе, искам да познаеш кога се събудих и защо пия кафе. Събудил си се в 5:30. Не, точно ти като ми звънна, сядах на компютъра. Е, ама си станал преди това. Не. Събудих се, измих се, седнах на компютъра. Значи в 6 и малко. В 6 и 10 ти Не звъннах. съм гледал часовник. Майко мила! Бля, кафенце. Айде! Монстър е педо! Е, това е бактика сметлията! Ой, бай, мръстура! Чакай да Не е спусна. снимал, не е играл от 3 години, влиза и директно педо. И лекъв, ама мисля, че наистина няма с малък размер. Я? Нищо, не би трябвало да съм. Маля, махнали са размерите! Вече Окей, съм а с върнали малка са пишка. компенсация, получили ли сме? Ми, не май. Опа, някой ми даде 500 точки, ловче за теб Как се мен. тича? Защо съм толкова бавен? Защо Това си не ми отговори. грамаден? Като си грамаден и ти се струва по-бавно. Ега ти тъпото. Здравейте. Човек! Затова ли дадохме толкова с пари? Аз имам Аз си дръл. 319 000 точки. Така. Здравей. Те със сигурност някъде са го написали, че Там ще ще го я изтебна, махнат. там ще Мистер ще Севич, макай. благодаря ти за тия 120 точки. Я да Аз съм видим некъв насам бе. какво стана. Това ще на first person да игра. Не знам защо го игра на third person. Това е ужасно. Ами, аз затова се чудя по принцип. Така. Влизам! Махай се от Така. тука! Махай се от тука! Искам асансьор. Чакай, че педото беше долу. А ти си на Иди. асансьора ли? Ние сме Айде. нагоре! Чакай, стой. Стой да си махна first person. Ха-ха! Нито на трипе. Така е third person да си махна. Така е много по-добре, Здравей, човек. момиче! Мале, природих се. Монстър е 16 човека са живи. Спок, на брат, до сега се мъчих на third person. Ето, сега са Ти си 15. убил 5, 6-ма. Браво, бе, убиец! Къде си? Айде. Еми, убивам още един. Скачам в басейна. Браво, бе, машина! Ти си машина за убиване. Аз Ако мисля, те че ме накарам да се скочи. самоубиеш, ще бъде най-забавно. Как се плува? Как се плува? Както се Айде, убих плува. още една. Сетих се къде си ти. Аз съм в центъра! Но не виждам никой. А! Къде да Е, съм видях убил някой! някой? Видях педо! Видях педо! Видях педо! Мам... Къде го видя? До синьото. Ох, чакай! Чакай да се махна! Добре, че не ме видя. Къде избяга? На къде избяга? Мали! Обърках пътя. Обърках пътя. Мали, изкарах си я къла! Обърках пътя. Видяхте? Ето те отгоре! Свиня дебела! Мръсна! Абе, как не умря? Чакай малко. Този е лесен, този е с 100 кости. Това Майко, ще изкарах си я къла, Ела човек! тук.
7 човека са живи, 40 секунди. Добре, айде още един кил. Абе аз се обърках тотално, бе. Още един последен кил. Къде се намирам? Никой не е при асансьорите, защо? Така. Страхлив си. Айде умря, Васко. Ба, това беше! Това е като риба! Не! Окей, втори рунд, Васил не е педо. Браво се. Този път съм с истинския. На тази карта ти обещавам, че ще ги изнасиля всички. Само да се падна. На тази карта няма да ме видиш. Уууу, 269 точки и вече сме с 320 000. Нещо виждаш ли случайно? Педо, медо... А, под нас, под нас, под нас! Под нас е, да, ето го, ето го. Ето го, виж го. Ууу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 ooo Давай, давай, давай да го тролваме. Ти скочи. Как се казва? Нещо с Том! Том и Джери! Монстъре! Бате, това се метна на мене, докато не гледа хората. Чичо Том! Няма да играя, не мога да троля следното, забрал съм как си игра, за мога дори да шифтвам вече като хората вече. Еми... Затова, това е разликата между мен и тебе. Че аз имам скил, а ти си на моменти. Да, но като имам моменти са ми по-добри от твоя скил, така че... Ахахахаха, забавен си. Така, време е да си сменя скапания скин като човек. Така, мисля, че го тролнах. Загуби ли ме? Да. Добре, малко да си починем, че нямам стамина. Тръгнах да се засилвам към него. Аз нямаше как да доджина на практика, защото той вече беше скочил към мене. Еми, не внимаваш? Така. Не. Ме видя, защото съм грамаден. Ми, какво да направя? А ти си гадна мръсна... А, ето го! Това е другото педо. Айде да го видим и него. Отивам да си взема нещо снядане, не мога така. Тръгвам! На лов за педо! Василе, педото ще те скъса. Ууу... Или аз него ще скъсам. Окей, за сега имам 2 стабилни минути клип. О, браво, браво! Само така, монстъре! Тука няма как да се помуша. Не ви ли е жал за мен? Лайкнете ми клипа, поне това да правя. Абе, как? Ох, изкарах се къла, как се качваше тук горе? Ето отсам. Да ви хвана ли за... ...сусата... Да ви хвана ли за... ...нещата, моля. Също стои тука, дали ще ме хвана отдолу? Май да. Аз чак сега намерих как се стига до кубестата стара. Аб, сериозно? Да. А, педо! Здравей, Томи! Здравейте, дами и господа. Аз съм BG Monster Хикс 1. Да, казват му, че е нуб на Том. Виж го, бе! Ай, тия са го бъгнали, това не слиза! Това не слиза, по принцип трябва да слезе! Чакай, за какво говориш? Асансьора трябва да слезе горе! Не може да слезе, докато има някой на него. Така ли? Не знаех. Ха, Томи! Не, всъщност, знаеш ли какво? Мисля, че го спамят. Мисля, че като го цъкаш и той се... А! Васе, хареса ли ти Томи, както предава? Ооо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 
тежко изнасилване. Стой, стой, имам план. Имам супер тежък план. Ей, то би вече двама. Супер тежък план, аз... Добре, никой не е нито при мене. Пина, бътар, джеле, тайм, бой. Един вече е мъртъв. Ще ти дам жокер, виждам зелен. Много, много зелен. Виждай си, на мен не ми трябва жокери. Айде, чакам. Аре, това момиче, влязох. Ела тук, приятел. Айде, ме искам да дойдеш бързо. Убих фалшивия. А не, той го уби. Стой, клечка. Тук е най-на оферта да си стикмен. Аре, бе, с тебе съм. Този път аз ще се измъкна само. Тук ще пожертвах няколко човека. Тук ще пожертвах. Колко 4 на 4 убийства? Васе, къде си? Мац. Пъц, къде си? Оп, отзад. Къде отзад? Така и влязох, че направо... Къде бе? Какво си ти бе? What? Какво е това гадно създание? Лана, през цялото време. Васе, това ти ли беше? Ти ли беше на зелено-бялото? Да.
Учи се. Добре. Той се е крил някъде. Мизерник! Бъзлю! Том! Така. Хайде да се разберем. Нещо. Идвам! Бяга в зелената стая, нямаше какво да направя. Нямаше какво да направя. Умри, бе! Васко, очакваме... Охо, видяхте! Ти гнусна, гадна, дебела... мечка. Айде! Блят! Не, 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 не! Гони ме мен! Клякай още, клякай още! Асансьор! Съжалявам... 9 на 9! Вървим равностойно! За мен умирате всички, за да съм жив в аз поговоря. Така, очаквам пристигането. Ти! Стои на едно място в мен. Как се толкова лекадърен? Един път не съм те видял да минаваш около мен в тази зона, поне. А тук има най-много хора. Къде отиде, бе? Умри! Така! Знам те какво правиш. Изпогърби ги! Кои изпогърби? Тези в сините тунели. В сините тунели ли? Добре, бе, как се стига до тук, бе? Може да ти питам къде си? А, това се прецака! Насиле, къде си? Чакай! Ела! Ма къде си? Изядох я! Къде си? Чакай! На... Добре, 17 убийства! Няма да ми кажеш къде си. Приемно телепорта отивам в момента. Защо отиваш там? За да видя дали има хора, защото се крият тука сигурно. 30 секунди, то времето свърши. Не се опитваш да ме потърсиш, какво правиш? Не, опитвам се, знаеш колко хора убих? Ама не и мен, аз съм най-важния. Име! Господин важен... Ела и ме уби, некадърник. Еми опитвам се! Его другото педо. 10 секунди. Дам при теб да умра. Аз или той те уби? Аз, 18! Айде, 19 убийства! Аз те видях как някой цопва! Само чух едно клоп и отидох от другата страна. Кефи ме как, ако си бях останал където си бях застанал, нямаше да ме убиеш. 19, с най-много убийства съм. Да, съедно съм убийство право в тебе. Мерси, че ме гонеше дори за 5 минути. Ти беше на... Няма да играя! Спавам го до мене, знаеш какво стана? Влязах в коридор черно срещу него и се блъсна. Няма да играя, маза педобер, маза го няма да играя, повече не става маза за отчета. Монстър е? Маме, добре, че то пич си тръгна. Талева, 225 ми даде 16 точки и благодаря ти, ловче, за теб. Па! Добре. Ох, как щях аз да му се забия отзад. Това беше като джумпскер на хорор игра. Ето го къде е умрял господин мистър монстър топчето. Нещо дудне в далечината. Е, мамо, на кой пържиш с дърма? Я ще се урова. Аз пак тук ли се върнах? И ти умря. Ти поне имаш някакъв клип, аз имам някакви 2 минути заради теб. 3. Той е дори не ме видя! Така, Васе, къде си? Бързо ми кажи. Аз знам къде е едното на оранжево, лилаво, розовите тунели, ето и аз съм сиор. Да, ти изреди цветовете на дъгата и... Еми, аз не съм ги правил. Долу в голямата зала съм. Долу в голямата зала. Качи се горе. Аз так му слязох отгоре. Добре, качвам се. Ми отиди горе, на коридорите. Добре, шефе. Чакай да си пазя стамината. Аз си я пазя. Чакай, много по-бързо спада отпреди, виж. Ми, нещо са направили по сервера. Здравей, топчо! Здрасти! Ма ти си голяма топка! Еми, ти си голям стич, ама какво да се прави? Давай насам! Къде? Къде си, бе? От другата страна, бе, топчо! Перото е отдолу под нас!
Как го видя? Това не означава ли, че ще дойде срещу нас точно? Нямам никаква идея. Ето тук ще спя аз. Тук ще спиш? Това е моето легло. Това е като коша. Добре, аз съм ти съсед от другата страна на улицата. Е брат, винаги ли като се събудя, трябва да те гледам тебе, бе. Ужас. Да! Стой! Стой! Стоя, не съм продължил. На къде? Насам! Ще ме видиш. Добре, не, не, тази бяга обратно, тази бяга обратно, съм убил. По асансьора! Никога не бе! Ебе, нормално ли сте, бе? Какъв асансьор? Надолу! Слез! Слез! Не иска да слезе! Аз се махам, претоварили сте го. Твърде сте тежки. А, виж го, виж го, виж го! Слизам. Къде слизаш, бе? Ами, опитах се да сляза с асансьора и не мисля. Не мога да сляза с асансьора, бе се. Да, той асансьор е само за нагоре. Не мога, искам да сляза. Ще сляза. Той махам се. Те имат 8 убийства, педотата. Внимавай! И отивам да ги троля тогава. Не ми се струва да са най-кадърните неща. Здравей. То в принцип по-некадърните убиват. Защото не ги знаеш какво мога да очакваш от тях. Здрасти. Здравей. Как се къде са, бе? Съдбовно. Не знам, сигурно са в тунелите. Някъде. Чакай, не тичай. Ама чакай, то няма разлика между тичане с стамина в момента и без. Има, има. А, виж колко е малка. Чакай, това коя стая беше? Не знам, аз не. Монстър е, какво става? Пиратки или гърмат? Мисля, че е зая. Здравей! Да! А! Ето го едното, педо! Опитва се да се качи върху това! Бързо ми кажи къде е! Там, дето преди те убих. Във водата. Само, че е в зелената стайчка. Чай, час преди тук си получих кармата, я да се разкарам. Знаеш ли кое е най-интересното? Забравих как се стига до там, ето. Ето го. Нали? Ето ме. Здравей. Ето там е педото, в другата стая. Това да го видим. Внимавай, стой. Ще мина отсам. Така. Ти мога да умреш. А, този пичка е се скрил. Ето го! Опитва се да се качи горе при тези хора. Но не му се получава. А, самоуби се. Не, не се самоубил. Сега ще падем през това. Ето го, изтреса се. Идва, идва, идва. Бягай. Чакай. Чакай, не идва ли? Паднах. Ма къде е? Ми откъде да го знам къде е човек? Чакай. Не тръгва ли сте нас? Не, той е добро. Май не. Педо. Аха, педо. Добро е. Няма да се занимавам с този. Аз мисля, че е нека дърно. При мене. Айде. При мене, при мене. Плувай. Плувай за живота си. Кеви ме как не подгони никой от нас, обаче тебе като те видя и директно те подгони. Добре, мисля, че си измъкнах тежко. Тук някъде умират хора, ма къде е това тук, никой знам, не знае. Не знам дори дали ме гони. Чувам зад мен е смъртта. Тежко за мен. 10 секунди имаш, монстър, живей! Букок, не ме видя. Нека дърник. За малко ще я скоча върху. 3, 2, 1, айде, GG!